Хирурга, той не може да влезе в стая за операция без теорията. Той може да каже, искам да бъде сега surgeon, искам да направя операция. Той задължително трябва да свърши учението. Той не може да влезе там в стаята на операция без да има опит в част, без да знаете учебниците, без да знаете за цялото тяло. Той не може да влезе. Казвам, много е важно учението. Много е важно теорията, даже задължително е. Не може да действаме без учението. Това е целта на църквата. Да се учиме за Христос. И по някакъв начин да служим на Христос, но тук учиме. Тук осъзнаваме каквото е в Библията. Ни напредваме в нашето знание за Бог. Или поне, надявам се. Без теория няма практика. Без теория няма практика. И ние тук говорим за теорията. Например, сътворението. Колко дни беше? 6 дни. И 7 ден той, Бог, си почива. Това е теория. Това е от Библията учение. Ние знаем това. Историята на Адам и Ева. Ние знаем историята. Ева взе плода от какво дърво? Да, не ябълка. Не, от дървото на познаването на добро и зло. Той взе от там плода и тя яде. И тогава тя даде на Адам. И Адам изяде. И те съгрешиха. И Бог дойде и Бог уби не Адам и Ева. Той уби агне, за да проля кръв за техния грях. И тогава той постави ангели да пазят Единствената градина. Тези неща знаем, те са теория на нас, те са учения от Библията, знаеме ги, но няма полза, но трябва да ги знаем. Това е добре да ги знаем. За Каин и Авел знаеме. Нали те бяха първите братя в света. Каин и Авел, Каин беше с жътвата се занимава и Авел с животни се занимаваше. С овца и крави. И даваха жертви на Бог, ако си спомниш. И Бог приел на Авел жертвата, но на Каин отказа. Защото на Каин жертвата нямаше кръв. Сега това е история, това учение и това е важно за практиката. Важно е да знаем, че Бог изисква кръв. Той не се интересува за всяко нещо, не, трябва кръв. Но това е само теория, това е само учение. И ние го знаем. За Ной знаем. Той направи ковчег, нали? И колко животни дойдоха? Нали? От всички по две. Да, едно мъжко, едно женско. Аз не знам защо. За да продължава на животните, природата. И за птиците 7 на всяка птица, дойдоха, Библията казва, 7 на всяка птица и 7 от чистите животни. 7 влязоха, не само 2, но ние знаем това, влязоха. Не знаем кой затвори вратата на ковчега. Бог затвори вратата. Ние знаем това е учение, но на практика това също е хубаво. Да знаем, че Бог затвори вратата. Не ние. Ной не затвори вратата. Бог каза сега време влез. Историята, самата история на Ной. Как се спаси? 8 души влязаха в ковчега. Само влязаха в ковчега. И Бог ги спаси. Влизаш в Христос и Бог те спаси. И Исус затвори вратата. Ти не можеш да излезеш. Даже Ной искаше да излезе, после не можа. Те са вътре, не може да излезем от спасение. Но те са учения, които знаем. Авраам, Давид, ние нямаме време да говорим за всички тях. Пророчества за Христос, че Той ще се роди от девица, че Той ще се роди в Ветлеем. Тези пророчества, учения, знаеме ги. 10 заповеди от Бог. Причите, които са в Библията. За ограбването. Учението знаеме. Някой ден Исус Христос ще дойде в облака и ние ще чуваме какво? Тръба и
силен глас. Ще чуваме тръба и силен глас и Бог ще ограбне първо мъртвите в Христос и тогава ние, които още сме живи, ще ни взема за ограбването. Ние знаем това. Това е учение от Библията. И за да практикувам, за да действаме за Бог, да, нека да знаем това. Това ще ни помага. И доколкото знае повече пожарникар, доколкото повече знае механик, доколкото повече знае машинист, доколкото повече знае учител или учителка, колкото повече могат да помагат, да действат, да работят, да свършат работата успешно. Второ, първо, учението е важно. Даже без теория няма практика. Второ, теория е важно, но също и са инструментите. Сега, човек, който знае всяко нещо за хирург, да бъде хирург и за операция, и знае всичко и готов, и влезе в стаята за операцията и лежи човек там за операция, ако няма инструменти, той какво ще направи? Ако няма ножици, може без операция, може да ако няма инструменти за операцията, какво ще направи? Няма значение колко е тук вътре, ако няма инструментите. Сега, ние, за християнство говорим, ние трябва да имаме някакъв инструмент. Не само учението, не само знанието или познаването на Христос, но инструменти. Какви са? Какви са наши инструменти? Ето един от тях. Божието Слово. Това е нашето оръжие. Сега, Габи, наша приятелка, на Дони Кики, тя е в армия. Нали в армията? Аз знам, има други имена. Нали Air Force, как се казва тези, които летят? Тя стои на земята. В армията те знаят оръжията им до последната точка. Познавайки, те могат с очите затворени да сглобят и да изглобят и да разглобят и да сглобят и оръжията им. Така ги знаят. И предполагам тук също, при нас и навсякъде в света. Човек на армия знае оръжието му. Защо? Защото това е живота му. Това е живота на човека. Ако не знае как да се използва и идва 10 врагове от другата армия и те сега ще го убият и какво е това, как се използва? Няма да стане. Те знаят оръжието им. И сега това е нашето оръжие. Затова аз бия в нашите глави, чети Библията. Нека да го четем. Нека да знаем и на Исус стихове. Важно са службите. Не да чуваш моят глупав език, но да чуваме от Бога. Да чуваме Неговото Слово. Да се насърчаваме, да напредваме във вярата. Това е важно. Защо? Това е нашето оръжие. Нашия инструмент, да кажем. Какво друго? Вярата. Инструмент, който Бог ни даде. Вярата. Аз вярвам, че това момиче, което умра, тя е в рай. Вярвам това. Това е моята вяра, която имам вътре. И тази вяра, която аз имам, това е инструмент да докосвам другите. В духовната